Мои стихове. Болката. Падам и ставам. За кой ли път вече? Душата от този свят сега се отрече. Не мога да чакам да дойдат добри дни по-щастливи за нас отпреди. И всеки си казва, от мен не зависи. Но никой не казва, ела и вземи си от моето. То ми е много сега. Егоизъм жесток е това. Кой скара президент и премиер? Кой отвън гледа свира? Кой пусна провокаторите зер? И кой ни нарушава мира? Догани шиши, скрити в дупки миши, управляват българския род, отвън подкрепени от сили висши, надянали ни турския хомот. Европа не е като се знае, България е бита карта вече и няма кой да я познае, ограбена, опожарена вече. Европа не е като се знае, България е бита карта вече и няма кой да я познае, ограбена, опожарена вече. Сараите това Доган, без скрупули, без страх, без срам, обърна се към младите туркини. Купувайте земя и раждайте. Останалото оставете ви на мен. Манипулирам българите карта ден. Продават се и слаби са за пари. Изкарвам, алчни са умри. Злато, пачки и пищов. От мен към българите зло. Но прости са и слепи, глухи. Щом търпят таквис, тулупи. Ние с шиши управляваме, турския народ задоволяваме. Нека да се бият, трепят българите. И така България ще остане само през земя.